Намираме се до сръбска скара, една от скарите, която е на Табиет, Пловдив, до майстор Миро. Големия майстор Миро, легенда на сръбската кухня в България. Майстор Миро, какво да очакват хората следващите 4 дни? Добър ден, първо, на всички пловдивчани и всички гости на Пловдив. Ние сме тук, аз с моя екип. Значи, очакват разнообразие от месата, от плескавици 4 вида, пушено, пилешко, наденица домашна и така. Значи, очакваме хора с настроение да са весели, да се веселят тук и нещо хубаво се случва така за първи път в Пловдив. Да, наистина, след София, Ботевград, сега тук в Пловдив, какво ще кажеш за българската публика? Уникални клиенти, това го казват и сърбите, българи, които идват в Сърбия. Значи много са доволни и тук и знам да... Аз съм от 17 години, вече кариера ми тръгва тук от Пловдив. Значи просто хора по живота. Българи и сърби сме хора по живота, да. До тебе е един помощник, как се казва? Да, тук е Горан вече и също. Я да каже и той няколко думи. Какво правиш в момента? Сръбска плескавица, която е 100% телешка, което българи много обичат. В смисъл за нея много е хубава. Друго, което иска да кажа за град Пловдив, много хубав град. В смисъл чекаме клиенти с уважение, с добре дошли да опитат сръбска скара на майстор Миро от 20 години в България. Да, наистина страхотно звучи. Знаем и какви хора ще дойдат тук да пеят. Има и хубава програма, майстор Миро. Ти обичаш сръбска музика, гръцка музика, балканска? Балкански музики. Значи, очакваме трубачи, очакваме кеба да дойде. Значи, нещо хубаво, нещо за първи път, което се прави тук и значи, очакваме. Това е мала увертира за тая балканска скарията, която аз давам идея да се направи тук и в България. Надявам се в София да стане малко политици да го помислят това нещо да се случва. Благодаря ти. Последно тук, я ми кажи това гарне какво има? В това гарне тук. Тук е боб на гране, значи правиме ga по моята рецепта от години вече познато гравче тавче. И трябва да опитат хора да видят. Сега като свършим интервюто ще опитам. Да, очаквам и няма проблем, заповядайте. Надявам се да ви хареса. Къде е тайната? Тайната каква е тук? Отправки.